Маш, лицето Язов. Абе, на лицето Язов, най-три кое най-мое готиното са в момента с новата прическа. Че мога да го скубиш и през каската. Аре, момчета, да ви видя какво можете. Че ние сме малко по-добри от Кен Блок. И знаем нещата как се правят. Ето сега да ви покажем българския Кен Блок номер. Ма, знаете ли кой е? Кен Блок, ама по-български. Дай малко натам. Една идея дай натам. За една секунда после, ако искаш, ще го направим с теб. Добре, карай натам. Върти малко, върти малко. Аз много обичам да го правя този номер.
Не знам вие дали сте го виждали. Оттам. Оттам. Ей, някой ще ми пляска ли? Много ме е страх. Песни вече. Ванка, добре ли? Приграхме ли много? И тя ме.